Имаме слушател на телефона. Ало? Ало! Радиоиграта ли е? Точно така, радиоиграта. Първия космонавт, който е излетял в космоса, се казва Гагарин. Съжалявам, много за малко не отговорихте. Казва се Юрий Гагарин. Съжалявам за вас. И така, втория въпрос. Кой е написал Виенски валс? 1000 лева за този, който пръв дигне телефона и отговори. Имаме слушател на телефона. Ало! Виенски валс, кой го е написал, нали вие питахте? Да. Написал го е Штраус. Съжалявам, за много малко не отгаднахте. Съжалявам за вас. Йохан Штраус се казва. Ало! Моля ви задем аз един въпрос. Да, кажете. Моля да ми кажете какво е това черно триъгълно на жената между краката. Съжалявам от ефира, но това е путка. Съжалявам, за малко не отговорихте. На майка ти путката.